Уважаеми дами и господа, позволете ми от името на колегите от БНВ България и към Оралто да ви приветствам с добре дошли в селището БНВ X-Drive. В началото искам да дам думата на колежката Кристина Печева от БНВ България, отговорна за Public Relations и комуникации за няколко години. Здравей! Благодаря ви много, че дойдохте на нашия X-Drive Tour. Това е едно събитие, което се превръща в традиция за BMW Group. Всяка година ние правим едно такова събитие тук на летище Лесново, на което демонстрираме последните новости в областта на иновациите, в случая системата BMW X-Drive. Надяваме се, че това е най-искреният начин да ви направим съпричастни към света на BMW и съответно да ви запознаем с последните новости. В следващите 4 часа ще имате много вълнуващи изживявания, сигурна съм, за което ще ни помогне екипа от инструктори от BMW Training Academy. И надявам се, че ще прекарате приятно. Съжаление, екипа в момента не някой мога да ви го представя, но не се колебайте да се обръщате за всякакви въпроси към нас и надявам се да се забавлявате много. Приятен ден! А сега давам думата на Мили, който ще представи в подробности програмата. За мен е просто времена на последния начин. Тя е по-интелигентна, тя е проактивна и тя е изключително гъвкава. Защо е така? Тя е интелигентна, защото не ви ангажира по никакъв начин по време на движение. Всичко се извършва от самата система, всички нейни подсистеми. Вашето задължение е само да се наслаждавате на шофирането и да следите пътя пред вас. Защо е проактивна? Защото предугажда буквално всички критични ситуации, които биха могли да възникнат секунди преди това, за да предотврати влизането в критична ситуация за вас, вашите спътници и на първо място за автомобила. Защо е гъвкава? Защото позволява преразпределение на въртящ момент в реално време до 100% към една от задвижващите оси на автомобила. Обърнете внимание на графиката пред вас. В стандартно положение 60% от задвижващата сила се предава към задния мост на автомобила, а останалите 40% към предната ос. Както споменах преди малко, това, което е специфично в системата BMW X-Drive, е, че зависимост от вътрешното сцепление или по-скоро липсата на сцепление, системата може да предаде до 100% от въртящия момент към някои от двете оси, когато е необходимо. Това става чрез помощта на датчици на подсистемата Dynamic Stability Control, които непрекъснато следят буквално в реално време за параметри специфични като скорост на въртене на колелата, ъгъл на завиване, както и наклон. С червената стрелка е посочена друга подсистема, която се предлага за някои от моделите, оборудване с BMW X-Drive, наречена Performance Control, която освен казаното до момента позволява преразпределение на въртящ момент при необходимост и между двете задни колела. Това, което ви показвам в момента, определено не е някакъв днески робот, който имате от дома си, надявам се. Е всъщност отговорният елемент за това преразпределение, което повторих няколко пъти. Това е многодисков съединител, цяло електронно регулиран, който се грижи за преразпределението на въртящ момент при необходимост. По оста А, Б виждате, наречем условно, стандартната работа на този съединител, която не е необходимо да се преразпределя цялата движеща сила. Докато по оста А, С, това вече е критичният режим на работа, която буквално за милисекунди се преразпределя въртящ момент към една от осите. Следващата графика се постарахме нагледно да ви покажем как работи в реални условия системата BMW X-Drive. Това са различните компоненти от системата. И разбира се, най-важното, виждате в реално време как непрекъснато се следи и се преразпределя въртящ момент, така че автомобилът да остане постоянно стабилен с максимално сцепление. Тези от вас, които наблюдават екран, поне бях някои от тях, че се усмихнаха, но трябва да ви кажа, че надали ще е възможно днес да изпитате подобно усещане за задоволените, просто защото сме принудени, разберете ни правилно, да следваме определен кодекс за сигурност. Един от тях е, че системата за динамичен контрол на стабилността няма да може да бъде изключена по време на днешните упражнения, с изключение на случаите, когато вашият инструктор ви позволи това.
този магически бутон на нашата вътрешна терминология, за съжаление, няма да може да го използвате. Предполагам, защото са колегите така добри, кой знае. Така, споменах преди малко, че Dynamic Stability Control или системата за динамичен контрол на стабилността е отговорна за подаването на информация към BMW X-Drive за наличието на сцепление и в такъв обем. Тя е всъщност системата, която се грижи да задържи вашият автомобил стабилен и сигурен на пътя. Системата е включена при всяко запалване на автомобила, си реч по подразбиране, тя е включена, като предлага два подрежима. Първият от тях е динамичен контрол на сцеплението или накратко DTC. Това е подрежим, който е създаден от инженерите на BMW с две основни идеи в случая. Първата от тях е, случва се на всички от вас предполагам, да се движите в дълбок сняг или кал, ще леко извън пътя. Тогава знаете, че автомобила е необходимо да има малко по-добра проходимост и максимално сцепление. Именно тогава може да се активира тази система Dynamic Traction Control, която ти позволява малко повече от обикновено позволяното припузване и така автомобилът преминава успешно през терена. Активацията на тази система става чрез обратно натискане на магическия бутон. Второто предназначение на системата Dynamic Traction Control е да ви осигури максимално спортно и динамично усещане за колона на BMW, като, както казах преди малко, системата работи с малко по-голямо закъснение, създава повече условия за волности, но не съвсем, тъй като в критичните моменти всичко седа на място, тъй като системата се активира. И остана спомената преди малко функция, изключен режим на Dynamic Stability Control. Все пак ще кажа няколко думи за него, така че няма да го ползвате. С натискане за поне 3 секунди на бутона се активира, след като пред вас излезе надписът DSC, значи сте успели да го направите, но не днес. Този режим автомобилът все още разполага с пълната си мощност, като системата BMW X-Drive допълнително оптимизира сцеплението на колелата. На практика основният елемент, който се грижи за максималното удоволствие, като се движите и се опитвате да изтискате максимум от колата, е така нареченият ADBX или Automatic Differential Brake, който по същество подава спирачно усилие към колелото с най-ниско сцепление, както и срещу положеното нему, за да може да автомобил да запази своята стабилност и същевременно работи много важно да се почертае в активен режим на спиране и завиване. Така, ползите от всичко това, което казах до момента за системата Dynamic Stability Control, кратко, тя ви дава повече, бих казал, максимална сигурност и същевременно характерното за BMW удоволствие от шофирането. В режим Dynamic Traction Control имате възможно най-голямото количество сцепление с известни болности, както казах, радост върху възгледа на стил, както са го формулирали колегите. И не на последно място, картинката е интересна, но не много постижима поне днес. Контролиране на навоза в завоите, максимално удоволствие, докато се движите в участъка си с серпентини. Много от вас, предполагам, поне от време на време излизат в планината. Случва се, когато настилката е с сериозно количество сняг, да се спуснете по някакъв стръмен наклон. В този случай опасността от поднасяне вляво в дясно или приплъзване буквално от цвета, когато предполагам сте изпитвали на някакво приятно като усещане. В случая на помощ на всички автомобили оборудване с BMW X-Drive е така наречен асистент за спускане по наклон, който по същество позволява на автомобила чрез прилагане на рестрикции върху мощността на двигател или пък индивидуално спирачно усилие към дадено колело, автомобила да запази своята посока и вие безпрепятствено да се спуснете по наклона. Тази система се активира с еднократно натискане на бутона, разположен на централната конзола,